в тема нова епизода и денес кога играме специјал Roofs 2, мислам. Ова е вајде нова игра. Да. Нова игра, сега треба да почне. Можеме мултиплеер да играме. Можеме што то може. Ето. Хајде. Така, ќе малку бо. Мислам про готово. Не знам как се. Не. Не знам как да играм сега. Ще е. Мене последно гледам сега. Да. На яка са гъгъри. Коя ще се гледам? Айде. Се врачаме кога ќе почне. И ева се врачаме влево на ова мапа. Окей. Ева да почнем. Вот! Вака ли се пуца? Аз не знам да играм. Како се беше пуца? А, това да, да? Но не знам кои са мои пратеници. Защо? А! Чекайте, люди, не знам какви сме. Бутепа сме. Чекайте. Що да чекаме? Можем ли да чучнеме? Чучни. Не да путаш без вас. Доста. Що ти? Това е моя сърце. Хантер. Чекай се сигне надолу. Я, кой си ти? Не, ой, мой. То тепваме. Що дошло пуцаме само в себе? Гледа, само в себе. А, някой пуца. О, не! Не, не го зимат. Чакай. Да отепаме ой. Тука, ти ли си противник, а? Не. Не, ой, мой. О, защо ще путах на цяло? Чакай. Дорека я научим играта, не знам, ще да играм. Ще само цяло путах. Може и така и лак. Терорист, о, ние сме победници. Сега ми го. Ми го гледахме кой победи. Рестарт.
карпите. Teraz mamy to. Nie, sami chcemy pocali. A! To! I ništa nije, to je bio to na svi dobili, ako ste ostavite like, share i subscribe i do sljedećeg videa, pozdrav!